Не трябва да има закуска. Това зависи изцяло от твоите лични предпочитания. Ако си човек, който не обича да закусва, не е задължително да закусваш, може направо да обядваш. Това, което е важно и е хубаво да се прави, е през първите 1-2 хранения. Ако си човек, който обича да се храни по-често, примерно по 4 пъти на ден, е хубаво първите 2 хранения да има повече протеин. И въглехидратите да са главно при вечер, защото въглехидратите обикновено те правят по-ленив, докато протеина ти дава повече енергия. Но не е задължително да закусваш. Пример за закуска може да са яйца, може да ги направиш по много начини, може да има някакво филе, може да си направиш примерно кисело мляко с суроватъчен протеин и замразени плодове.